Така, и здравейте хора и добре дошли в едно ново видео на Ice Cream 2. Така. Ще играем на Ghost, просто ще трябва още да разучим играта. Реклама хора, няма какво да направя просто. Туп. Направо пръска ушите. Това на анимация ще ви остава. Hi, Jay. The boys are in the secret lab. Има просто някаква анимация. Тук ще слезем всеки момент. Чакайте само малко, защото тук слушалките слязохме хора. Ето. Това казвам за хората, които не са разбрали, играем на Ghost. Сега хора отиваме в цирка и ще видим какво ще стане там. Така че. Сега хора отиваме някъде тук. Така, чай малко ще го гледам настройките. Как върват. Дали всичко върви как трябва. Тук идваме. Вземе тази качалка. И сега ще да се спуснем там отгоре, дето. Там на място също. Тук идваме. И сега. Хора, тези бъгове в новия апдейт не знам, защо ги има. Просто този новия апдейт и добавя такива неща и просто някакви анимации. Нови. От първия път. Хора, пак го оцелихме от първия път. Хора, това, честно казвам, не знам как го бутам, аз съм дете все пак. Та починава ми трябва. Къде се намираме за Бога? Какво е това място? Някаква шахта? Сега ще разберем. Аз хора даже не мога да коментирам, защото в момента трябва да ме виждате. Говоря с тия слушалки, така че ако не се чува много добре, извиняйте. Да, пишете ако искате още... Пишете ако искате коментари, да искате още Ice Cream. Може да мине и другите. Всичко казват само коментарите. И нещо друго много важно. Не забравяйте да се абонирате с камбанката и да харесате това видео. Сега хора отиваме към паркинга, защото трябва да вземем едни неща оттам. Пак новите анимации хора, ще поудея. Само нови анимации тук. Какво да ви кажа, хора? Хора, това момиче не мокна. Хора, това момиче в момента говори, човек наистина не мъква. Просто смешно е. Ето. Не е тук. Хора, в момента само да го уточня. Търсим един рейндж. Да махниме онова там. За бутилката.
Изрите краставички. Тука не. Хора, това го чувате? Напишете ми долу в коментарите какво е. Намерих поне парфюма за поста. Джакаринч, хора, ще ме извините. Пак новата анимация. Пак. И реклама. Просто реакция да спра рекламите, ма не знам как. Jay, help me out of here, please. Точно за това говоря, човек да само прекъсва. Цирка. Това момиче буквално не спира да говори. И по някакъв път вече става дразнещо. Смисъл, ето го и рот, ако не сте го видяли. Нагол сме, както казах. Тук сме, хора. На видеото, за съжаление, което се провали. И тук не знаех как трябва да влеза. Но вие това няма да го видите, защото се изтри. Тогава играехме на хард. Аз тогава още не знаех настройките на играта. Чувате ли го, хора? Просто този не спира да вика и да се смее, човек. Какво в момента? Аз съм на гост. Ти няма как ме виждаш. Виж просто някаква газова бутилка как левитира. Анимации, хора. Реклами на Fortnite, съжалявам. What will the ice cream maker want from me? Точно за това говоря, хора. Майко, тя не мъкна. И така още два предмета. Чакай малко сега. Отиваме в цирка. Защото там е храната за котките и трябва да влеземе там в това скришно място. Звуците на играта са уникални, между другото. Хора, просто ми е много трудно да взема храната тя в коша. Стана. И сега ще се запътяме към гробищата, защото трябва тази храна да ядем на оная котка. Това момиче не е млъкна. Това за първи път стана. Хора, що пак? Не стана. Добре. Айде, яш по-бързо. И това е котката, къде трябва да замениме на паркинга за една друга истинска котка. Също ще разберете, много е забъркано.
отиваме директно на паркинга и няма да го мисля. Хора, тя е жива, само че изглежда като плюшена. Трябва да я заменим с часовника и това е, че да заривиме оная бутилка. Газовата. What will the ice cream maker want? Хора, това ще са го добавили въобще. Така. Сега отиваме за кибрита. Не, за свещите. Род ще трябва да запали едни свещи. Само че ще ви покажа къде са точно. Това тук е гроба на баща му. Ето това е, в момента съм до него. И мога да цъкам да видите една история. Това е историята. Father, you were my only family. I never met my mother, but that never mattered. You and I were. Това е историята на баща му. I always wanted to be an ice cream maker as big as you. Although I wish you had more time for me as a child. Тази история е много интересна, между другото, в играта. Many problems in class. Now I'm older, and I take good care of my affairs. Everyone has what they deserve over time. Isn't that right, Father? Така стана. Да. Jay, help me out of here. Просто няма да коментирам, човек. Това момиче не млъкна. Батя момичето, човек, като не млъкна. Род мрадни. А точно тук ще трябва да вземе едни клещи. И с тях клещи трябва да срещнем едно такова като малък съндък и там ще получим едни свещи, ще видите. Хора, това са буквално лозарски ножици. Новите анимации, човек, направо побъркват. Реклама. И сега ще отидем към гробищата за свещите. Да, ще трябва там да запалим една гроба на баща му тия свещи. И той ще ни даде кибрита. Jay, help me. Това е история, която я има. Oh, why are you crying, little boy? You know why. Yes, it's Просто хората по-малко. Аз не гледам да забързвам ден, но кацани така. Ние сме на гости, ще наблюдават. Само ще трябва Род да дойде тук. Ако ще има почивка, ще говоря. Те мисля, че точно сега трябва да излезе от тази врата. Нещо идва. Къде е този бе? Сега ще дойде към гроба на баща му. И ще оставя кибритени клечки и ще го заривим вече онова. И после ще да ходим в цирка да вземем една карта. Ще я дадем на уния двете момчета. И един трябва да му занесем парафюма и ще даде дръжката. А след това ще въртнем играта. Защото она клетка, она... Че са, Род, спри се.
Дадени кибрита, ето го и него. Сега, като отворим, там ще има едно шкафче, което е щупена дръжката. И ще трябва да му намериме, нали, нова дръжка. И в шкафчето ще има ключа за клетката и ще превъртим играта. Вижте експлозията просто, чакайте само. Вижте просто експлозията. Гледайте. Пау. Точно така, ще ви покажа това шкафче, за което говорех. Че му трябва нова дръжка. Ето това шкафче, хора. Там пише, че иска дръжка. И там ще е ключа за клетката. Той идва. Брадни. Хубаво. Сега отиваме в цирка, както ви казах. В цирка също ходим. И започваме да ровичкаме в кошовете за тази карта. Тук няма карта. Тук би трябвало да има, не се знае. Ще разберем после. Няма. Пазарувай без да излизаш от вкъщи сама. Поръчай онлайн, плати с карта и ще получиш до вратата. Хора само буквално. Картата! Взехме я. Оп, чакай ме, пич. Той е царя. Тука. What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you. Всъщност хора, на това момче ще трябва да му занесем парфюма и той ще ни даде онази дръжка за шкафа. После ще вземем ключа и ще превъртим играта. Тъй, че сега директно се запътвам към паркинга. Защото парфюмът е там. What will the ice cream maker want from me? Парфюмът беше в една от колите. Лъжи хората, дали ще му хареса. Ай, не, ще си натърсим парфюма. Не, купчето на Руби. Краставичките хич не са красиви хора. Анимации. Пазарувай без да излизаш от вкъщи сама. Поръчай онлайн, плати с карта и ще получиш до вратата. И хора, сега ще ходиме, защото трябва да намерим парфюма, са никъде няма да ходим. Ето го и парфюма. Jay, help me out of here. И хора, сега отиваме в цирка. После към гробищата и ще превъртим играта. Jay, help me out of here. Бачи бъговете. Много бъгове хора. Super cool. Ще му хареса. Sure. I could do something with this. И в момента вече държа ръжката.
Сега отиваме към гробищата и ще превратим играта след малко. Ще буквално лица. Влизаме, хора. Така. И тук има най-накрая ключа за клетката. О, бата, не ми кажа, че ще ми провали играта. А, не. Is anybody watching? What will the ice cream maker want from me? Млъкни. Чакай малко. Млъкни. Цъкам бутона. Neighborhood. Нека видим края най-накрая. Че какъв е края на тази игра. Окей. Скачаме. А, моля! If I jump with the fan running, I'm What? freezing out. Тя не скочи. Става много интересно. Charlie, that's Liz, your sister. Yes, it's her. Get in there. What? Understand what happened. Wait, Liz! Hey! Ah! Screw this. О! What? Седих се кажа свърши тази игра. Окей. Така ще направим шейк. И това беше края на Ice Cream 2.